Любителско видео показва последните минути от живота на Тодор. След жестокия побой той все още е прав. Около него са близките му. Изведнъж момчето се свлича на тротуара. Настъпва паника. Какво ви каза приятелката на момчето? Пешеходци движили се по платното, той не дал сигнал с колко сме в уместът и от тук натам. Това ги е вбесило. Това ги е вбесило. Разменили си обидни реплики. Не знам какво стана. Знам, че са били двама. По нейна информация ми каза, че единия го е държал, другия го е бил. Любителско видео показва последните минути от живота на Тодор. След жестокия побой той все още е прав. Около него са близките му. Изведнъж момчето се свлича на тротуара. Настъпва паника. Какво ви каза приятелката на момчето? Пешеходци движили се по платното, той не дал сигнал с колко сме в уместът и от тук натам. Това ги е вбесило. Това ги е вбесило. Разменили си обидни реплики. Не знам какво стана. Знам, че са били двама. По нейна информация ми каза, че единия го е държал, другия го е бил.